Добър вечер! Добър вечер! От шоуто на Денис и приятели сме. Да, здравейте! Питаме хората какво ги вбесява, какво ви вбесява вас? Глупостта. Много ме вбесява глупостта на хората. Ами всичко! Супер много ме вбесява, като бирата е топла в хладилниците. Мисля, имат хладилници с бира и си ваш бира оттам и тя е топла. Това е реално най-ново ме вбесява. Почти нищо, дори в момента не мога да се сетя. И като не мога скачи 204. Защото има 50 баби е така пред тебе. Всеки път. Нищо. Аз съм мирен човек, да. И бесяваме като има някакви зверските опашки, просто е ужасно. Не се сещам са. Това е да. Какво ви вбесява? Слабоумие, нерешителност, духовна нищета. Медиите ни вбесяват. Може би, ако този разговор поддържи още, може и да се вбеси. Като издават Росенка на Филов. Просто това много ме дразни. Кажете само какво ви вбесява. Аз мога да ходя. Вие. Чалгата. Чалгата, да. И... Чалгата, да. Чалга клубовете. И да голд. Ние сме миролюбиви. Да. Ние сме бесени. Те бесени, наистина. Щастливи хора. Да, да. Колко скучно. Дразнят ме селените с голфа. Де щеш да ме сгази днеска на пешеходната? Например, редките рейсове много ме бесяват. Другът ме бесява са глупши, като прави парламента. И като цяло, целият живот днешно време в България си е едно голямо бесяване. Всичките тия фенчета на футболните отбори, дет се трепат на НДК, дет джобът по-малките, също ме дразнят. Какво ви бесява? С който ни е без да питам. А вас? Не мълчете да се, нещо ви бесява. Все нещо.